мила принцески, аз те дарявам. Защо е дошла тук? Събрали сте бляскаво общество, крал Стефан. Монарси, благородници, дворяни и... Какво хрумване? Дори простолюдието. Разстроих се много, че поканата ви не е стигнала до мен. Ти не си поканена. Не съм. О, Боже, какво ужасно положение. Надявах се, че става дума за недоглеждане. В такъв случай най-добре да си тръгвам. Нали не се? Засегнахте ваше превъзходителство? Ни най-малко, ваше величество. За да ви покажа, че не тая злост, а също ще орисам малката принцеса. Чуйте добре, всички тук. Нека действително бъде с чудна изящност и хубост. Обичана от всички, които я познават. Само че... Преди зале слънце на 16-тия и рожден ден, тя ще ободе пръста си на вретеното на чакръг и ще умре. О, не! Салувайте тази вещница! Назад, клопаци! Thank you.